Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Animal Shelter Simulator. Играта, в която приютяваме бездомни животни и след това им намираме нови семейства. Преди да започнем, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека видим 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И имам да ви кажа няколко неща. Първо, вече имаме място, където да къпем животните. Второ, това цялото нещо го имах на запис, но тъй като вчера преди да заспя ми изгасна тока, някъде около 3 вечерта, или 2 беше, не помня, днес забравих да си включа миксера, към който е свързан и микрофонът ми. И реално аз съм снимал, но съм снимал без микрофон. И направо се хванах за главата и побеснях. Да, реално имаме цял епизод, в който се случват някакви неща и съответно построихме това нещо. Но вие сега го виждате на готово. Освен това, както казах в предното видео, да напишете коментари с предложения за имена за животните и който събере най-много лайкове, ще използвам това име. Да, преди го използвах, ще се наложи и сега да го използвам. Ето го и коментарът. Името на животното трябва да бъде Джак, така че трябва да се стремя към мъжко животно. И нека видим. Ето това животно мисля, че заслужава да бъде кръстено Джак. Или по-скоро не. Ще взема и двете. Това ще бъде Джак. А това ще бъде... не ми дава. Докато не съм го взел. Добре. Нека го взема пък. Тогава ще поръчам и второто. Здравей, Джак. Скучно му е, изморен е. Аз директно го слагам тук да го къпем, че е пълен с бълхи като гледам. Нека взема и това куче. То ще се казва Тихомир. Така като го гледам как се усмихнал, точно на Тихомир ми прилича. Освен това купих една колиба. Ще трябва да взема и втора. Тук съм си изтървал камерата, чудех се къде ми е. Едно кокълче играчка съм взел. Абе, доста интересни неща станаха предният път, ама... Уви, късмет. Добре, нека това го паркирам тук, мале. Той прилича на мечка. Добре, отивам да изкъпя другото набързо. Предполагам след този епизод, след това вече ще мога да вземам и котки. Така да ти хвърля сапуни малко по очите. Добре, сега да те потъркам. Стой мирен, по главата, по дупито, по крачетата, коремчето, по ушите, в ушите, по опашката. Але, ама ти си бил много мръсен. Ужас, ужас. Ще ми скъсаш гъбата от търкане, моето момче. Така, айде сега тук на водостройката. Да те лъснем, герите, сега ще стане като нов. Погледнете го само, ласкач, като изкуствене. Ах ти пича. Така, така, в очите, в носа, в устата, навсякъде. Добре. Айде, тук имаш последно балончо, което трябва да махнем. Айде, готово. Сега да те потушим, да не вземе да се разболееш. Опала. Дай тази глава. Чакай да не те опаря някъде. Опала. Добре, това ушенце. Оп, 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 оп. Ами, лапите не знам дали са толкова важни за сушене, ама нека и тях ги потушим. Добре, готов си. Ела сега. Малкият Джак. Той изглежда направо бебе. В сравнение с предните животни, които бях взел. Така, сега да ти сложа храна. Върни се да ти налия вода, бе. Алоу! Комши! Така. Аз до сега наливах ей така. На вятъра, добре. През това време да налия на Тихомирчо. И да му сложа храна на Тихомирчо. Добре. Само че преди да хапнеш, стой. Колкото и да си гладен и жаден, трябва да ти изкъпя. Тук ще вземе да ми оклепаш клетката и ще стане лошо.
Ако мога направо в пералнята да те сложа, ще бъде най-добре. Сапуна ми почти е свършил, ще трябва да купя нов. Така, я да видя колко има. Ау, много малко. Добре, ще трябва да купя и по-хубав сапун. Този обикновен. Може да няма противопаразитно действие. Маля бе, Тихомире, ти си цял бечок. Въй, къв си голям. Така. Ела сега тука. Мале, той почервеня, бе. Ай, вдигна температура ми се струва. Погледнете го. Леле майко. Добре. Много интересно изглежда, когато е мокър. Айде да те потушим. А, така. Мале. Абе, ти сигурен ли си, че си куче или не си някоя лисица? Айде, готов си? Направо ми замириса на измито. Ай сега сядай да ядеш. Опала. А, освен това, да ви се похваля. Моята клиника, или така ако мога да го нарека, стана на четвърто място в региона. Чайте да видя на Джак статистиките. Пупу, трябва да акаш. И трябва малко да се позабавляваме. Давай, гони, гони, гони. Малко трябва да поле тревата някъде. Давай, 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 давай. Там в храста. Дай сега. Е, там отивай. Това другото куче още яде. Така. Ела, Джак. Нека видим какви черти имаш. Ядеш много бързо. И обичаш стомахът ти да бъде пълен. Добре. И сега трябва да те погаля. За да ти се покачи доверието малко. Айде. Трябва бисквитка. Чайте да поръча малко повече бисквитки, че... Предният път, освен кока ли, поръчах бисквитки, ама само една беше. Така, отиваме в магазина. Играчки. Ще вземем... Всъщност един кокал. Те не се хабят. Храна. Повече бисквитки да взема. Ето така, 9. Да потвърдим поръчката. Аз всъщност, ако не се лъжа, би трябвало вече да имам парите за ветеринарна клиника. Не, 3600. Добре, още малко. Би трябвало с тези двете животни да ги събера. Така. Взимам всичко. Нека му дам една бисквитка. Хапвай. Така. Нека дам и на Тихомирчо. Вземи. Това е малък подарък. Ето ти една играчка да си поиграеш. Трябваше да ти купя и колиба, ама забравих. Така. Това куче дали си... Добре. Шуе до туалетна. Още ми няма доверие обаче, не знам защо. Явно бавно се доверява. Ето сега рязко започва да покачва сърцата. И съвсем скоро ще ви покаже своята последна черта от характера. Това малко ме ръмжи. Защото не се е позабавлявало добре. Ела тук, Тихомирка. Да се позабавляваме, щом имаш нужда от забавление и ти. Ще трябва малко да те укрутя, че е такова зло. Кой ще вземе? Абе, не ми скаче, бе! Гони там. И аз стой през това време да ти гледам характеристиките. О, не! Той е глупав! Нашият Тихомир е глупаво животно. Обича стомахът му да бъде пълен. Ужас да те бях кръстил теб, Джак. Миличкият Тихомир. Ау, това вече ми е с 100% тръст, което е много добре. Тихомирчо вече предварително ми се е доверил. Това е глупаво животно. Миличкото. Нищо, нищо. Ти не си виновно. Ай, защо бягаш, бе? Пекинес мръсен. Не ми дава да го погаля. Добре, ела тука. 100% ми има доверие, ама бяга. Ами в клетката, ако се опитам... Не. Ще ми изяде. Добре. Ти не заслужаваш колиба. Абе, ходи му се до туалетна на тоя. Ма така и не е отишъл.
Още съвсем малко и на Джак ще му намерим стопани. Даже аз през това време мога да го снимам. Джаки! Абе, сериозно ли тука ще застанеш? Добре. Знаете ли какво забелязах като оставих снимката? Че останалите ми ги няма. Някой ми ги откраднал. Супер. И аз още сега ще започна да търся стопани на Джак, тъй като разбрах доста неща за играта в предният епизод, който е без микрофон. Поради тази причина още сега ще започна да му търся стопани. Това куче, например, не харесва да има деца. За по-възрастни и обича да яде бързо. Така, тези закотките направо ги отказвам. Тук едното съвпада, но може и да има деца. Аз котката отпада. Трябва сега да ми се отключи и третата му черта от характера. Една секунда. Това за корема. Що обича да яде бързо, значи обича да има и пълен тумбак. Така, да видим. Ао, има деца. Не, никакъв шанс. Тихомире, тихо животно, не мога да повярвам. Тези пък искат да обичат деца, топа мрази деца, няма да стане работата. Забавно. Еми, той Тихомирчук като е глупав, мисля, че ще е забавен. Ама още не е готов напълно. Добре. Тук ще замине към Роксана. Само трябва малко повече да му вдигнем сърцата. За да ни даде по-хубава репутация. Иска да си играем добре. Нека излезем да си поиграем. Айде, дръж! Абе, ти си истински звяр, бе! Това животно как е? Добре. Знаете ли какво? Чай ти него ще го искам да си поиграе. Какво ще стара, ако двете животни гонят топката? Дали ще се сбият? Я! Бой! Няма да стане. Този не може да вземе топката тука. Така, добре, успях да я взема. Малко бъгнах играта за секунда. Викам си, той ли е толкова глупав? Още ли ти си играе? Сапа, искаш бисквитка. Тихомирчо, Тихомирчо. Само мрънкаш! Безобразие! Ако не ми дадат една турба за тебе, че съм се отървал, не знам направо. 94% добре. Иска да го галя. Галяте. Спокойно, моето патенце. Давай на 100%. Давай, за да те махам. 97. Опа. Чай те потупам по дупарата. Мога ти бръкна и в ушите, ако искаш даже. Бойц. 99%. Добре, Тихомирчо. Когато най-малко очакваш, отивам да се отърва от тебе. Тихомир и Роксана, вие сте родени. Един за друг. Мачнах ли ви? Добре. Идеално. Гледайте сега как ще ми даде над 200 сърца. За този звяр. Ела. Само гледайте. Това просто е комбинация 10 от 10. Качвай се. Чайте да не обърка пътя. Чао, няма да ми липсваш. Гледате ли? 69, добре. Очаквах повече. Бум. 773 репутация. Супер. Наистина очаквах повече обаче. Ой, това е 5000 от 5000. Добре. Джаки, от тебе може да се отървем. Реално. Оу, мога да купя сграда с клетки за котки. Нека го купим, но преди това обаче да... видим къде ще отиде Джак. Има деца. Няма шанс. Това го продавам. Това с хеликоптерната площадка заминава право пред офисът ми. И не мога да повярвам.
Но би трябвало да успея сега да го събера. О, да. Ама не из... А! Добре. Официално имаме и... котешки клетки. Майчице мила. Това е... толкова гигантско. Еми, от следващият път, хора, ще имаме и котки. Така че, освен кучешки, може да мислите и котешки имена. А за това куче не можем наистина да му намерим подходящи стопани. Аз Тихомирчо даже май не го и снимах. Не! Забравих да го снимам. Моля ти се. Дано нямаш деца. Като гледам си дърт и си търсиш куче, колкото да не си самотен. Йес! Само възрастни! Само дъртаци в къщата! Взимай го! Те дъртите поне така ли че са глухи и няма да те чуят как лаеш. Айде, пътувай! Тука не очаквам оценка повече от 120, честно казано. Чао! Добре! Не, никак зле 130. Супер. 928 репутация вече имаме. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още една тази игра. Като разбира се, следващият път ще имаме и котки. Не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.